И здравейте хора, днес сме в PvP България и ще играем на PvP. Без брони, не, ще има броня. Те бяха рестартнали сервера. Кой ще го бива? Биле! Аре, и сега ще ползваме кит ефект. Разрутен, ефект старт. Кит ефект. И за фони. Помни с тази броня и този меч. Не, този меч ще хубав. Аре, само с този меч. Тук ще оставам. И бедрога ще оставя също това. Така. И мисля, почвам и се вметаме. Не! Ох, малко да изпия. Regeneration. И ето ти Зилча. Зилча, мири, атака. Браво. Инвентаря ми е пълен. Вау. Ще направя бак. Меч взев. Шар. Опа, ти опе меч. Спам. Къв си ти, уе? Ще сложа този меч. Ще му смачкаме. Само да не е диамантен. Кажи си. О, той е с един меч. Пишем в скайп. Сега ще го смачкам това. О, не бе. Се прода да ме убие. Охо. Атака! Мори! Дали го хава, уе? Ще ме убие, уе? Пише спаун. И меч си го оставим и ще скачаме с тази броня. Готовихме новия меч. Оставим. Никой не писал по скайп. Алекс. Как иде? Ще скочи следър броня. Защото? Ох, чак трябва да оставя това. Им ли в Iron броня? Да, ще скочи с нея. И с този меч. Ето ми Iron бронята. Да ще почна да се чиста. Това не ми трябва храна. Това не ми трябва. Има доста хакери в сервера. Пълно е. Навсякъде. Хак до хак. И тук нямам хом. За жалост. Но когато един мой приятел се върне, ще направим хум. И тази броня на хубава ще я прибера. И място, така, обувчици. Обувчици. Искам меч. Искам меч обувки. Те са без обувки. То сега сбивам с някаква и ще мога да имам броня. Тук има само диаманти. Като скочиш, ще му взема обувките. Аре, уе! Ну, бе! Скочиш ли, бе? Ладно, не скача. Не ще скача.
Ну то е хак. Това ще скачим. Алелуя. Да, ще бъдем на един оператор и ще пуснем пауза. И върнахме се. Да се бием, сега ще се бием. Бием. Взехме си флайером броня. Толкова скочи, ще го бием. Ако скочи. И да. Аре бе. И сега това беше от нас. Абонирайте се, лайкайте. И това е от мен. Абонирайте се.